Сега ви представяме гостите в студиото и сменяме бързо темата. Ефрем Моллов, основател на партия Помак. Всъщност в някои информационни емисии и начално място на някои от вестниците излезе информация за основаването, учредяването, изобщо съществуването на такава партия. И Красимир Каракачанов, председател на ВМРО. Ще спорите ли? Здравейте. Здравейте. Тази тема си е за спор, защото България се превърна в един разграден двор последните 20 години. В нашата държава всеки може да прави каквото си иска и да си измисля каквото си иска. Какво искате да правите вие? Да чуем основанията за появата на такова формирование и след това влизайте в диалог. Както съобщихме, това ще бъде новия политически проект на България. В него смятаме да спреме с този порочен модел на това статукво, където политическите партии се създават срещу народа и срещу държавата и правят всичко възможно да крадат от народното богатство и да правят... Това са общи приказки. Много политици изговарят тези приказки. Какво стои по същество зад проекта? Какво ще бъде различното? Различно ще бъде, че тази партия ще предложи нов модел на единение в България. Тоест в политическа партия Помак ще покани всички етноси на масата, да са заедно и те да изградят модел на развитие на България. Това е интересно, това е абревиатурата. Наименованието на партията е Патриотично обединение за многообразие, за еднообразие, автентичност и култура. Това е абревиатурата. Това име сме го регистрирали в съда. Кирил и Методий били предатели според ваши книги. Княз Борис I разтурил българската империя под византийски внушения, покръствайки българите. Помашката нация е легитимен продължител на прабългарския народ и държава. Помаците са потомци на персийския владетел Кир II. Цитирате някои неща от моята книга. Които звучат налудничево. Партията е партия, книгата е книгата. Аз само за моята книга ще кажа и с това ще приключа, че тази книга наистина ще промени историята на България и то ще е истинската история. Художествена литература ли? Не, това не е художествена литература. Това е информацията, която ние знаем от много поколения назад. Кир II. И тази история е дошло времето да се каже и съответно да се докаже. Така че от гледна точка на това трябва, вижте, и грубо Кирил и Методий предатели. Предатели са от гледна точка на протобулгарите по проста причина, че чрез княз Борис въвеждат една нова религия, която от империя прави държавицата ни в сега. Защото имаме празник на Кирил и Методий, като която е единение. Проблема е друго. И кирилската азбука, за която празнуваме празника 24 май, реално не е създадена от Кирил и Методий. От кога? Това е интересно. Аз затова искам с историците да се седне да се види точно кое знаят за какво става въпрос, но ние ясно сме казали. Кои сме помаците? Проблемът с религията ли е? Не. Кои сме помаците? Ние сме оказали много ясно и точно. Водораздела на Балканите и това, за което говорим сега, е именно покръстването от княз Борис I. Там се разделя местното население, протобулгари, траки и така нататък. Така, значи помаците за това казваме, че не са етнос от 100 и от 200 години, а именно от тогава започва да се оформя този етнос. Християни ще ме вземете ли във вашата партия? Да. Исках да ви кажа, че трудно пък аз бих дошъл, ако наричате Кирил и Методий, които все още ги празнуваме едно от малкото. Ама не сте виновни, че не знаете истинската история. Нямате вина. Няма да влизам в ролята си на историк, което е въпросната книга, която има много интересно заглавие. Има ли бъдеще Велика България и защо бе скрита историята на помаците? Това не е художествена литература. Честно казано, Любен Дилов син може да завижда. Това е научна фантастика. Уникална. Научна фантастика с претенции. Ето, забележите какво казва самия автор. Ето автора, господин Моллов. В ръцете си държите книга пророческа. Това е пророчество. Аз не искам да се спирам надълго, защото действително той е прав. Тук трябва да се говори с историци, специалисти, макар че в тази книга има доста малко неща, които се опират на историята. Това го казвам като историк. Има обаче неща, които са обезпокоителни. Тук съм си отбелязал. Господин Моллов говори... Говорим за партия или за книга? Да, няма да бъде книги. Няма логика. Тази книга сме дъвчили 1000 града. Просто няма смисъл. Тази книга не създава партията. Господин Моллов, аз не ви прекъсвах и слушах ви много внимателно за вашите пророчества, но в тази книга християните се наричат хора дяволи, хора демони. Не само Кирил и Методий са родоотстъпници, той нарича така и всички онези,
българо-мохамедани, които твърдят, че са от български етнически... Няма да говорим. Така, това не е вярно. Исторически и теологически. Ако говорим за партията, или мюсюлмани, не споря за това. Ако говорим за партията, подобна партия по Конституцията на Република България не би трябвало да съществува. Защо? Защото в програмата на партията, във всички документи, в този доклад, който господин Молов е изпратил до Европейската комисия, до генералния секретар на Асамблеята на Европа, до посолствата в София и така нататък, откровенно се говори за етнос. Тоест, той създава една партия не като абревиатура, а една партия, която се цели да доказва, че българите мюсюлмани в Родопите и не само в Родопите са един отделен етнос. Може да иска да има такъв етнос. Тази книга пък е опита да се даде някаква историческа обосновка. Но, вижте сега, нека да бъдем ясни. В този доклад, ако го прочетете, ще видите ужасяващи неща. Кое е незаконното, обаче? Смисъл на закона. Оставете законно-незаконно. Тук въпросът е принципен. За 24 години кой ли не прави опит да разделя и да противопоставя българския народ? Кой каза, че той иска да ги обединява, да ни обединява. Никой не говори за разделяне. Вие говорите, че помаците са отделен етнос. Да, така е. Не е така. Защо не е така? Ами ще ви кажа, ако искате мога да ви цитирам. Македонците отделен етнос са. Не са, разбира се, как ще са отделен етнос македонците. Шопите отделен етнос. Момент. Вижте. Човекът се объркали понятие. Не. Макдугъл. Момент. Говорим за доклад на ООН. Кой е Макдугъл? Тук госпожа Макдугъл. Коя е тази госпожа Макдугъл? Тя е независим експерт към Генералната асамблея на ООН. Нищо не ми говори госпожа Макдугъл. Те може да каже... Вие да говорите. Вижте, Гугъл. Макдугъл. Тя казва така: признаване и права на македонската и помашката общност. И питам добре, когато не сте македонец, каква македонска организация? Аз ви казах, че господина трябва доста така да се ограмоти, защото по вашата логика, следователно, след като има помашка, македонска нация, би трябвало да има шопска, тракийска нация, добруджанска нация. Това са глупости. Не, това са права, които не са права. По време на преброяването някои хора казаха, че са марсианци и това беше признато. Само, че когато кажеш, че си марсианец, или когато кажеш, че македонците, българо-мохамеданите в Родопите, тракийците и шопите... Помаци ще казвате. Помак е обидно. Глупости говорим. Аз го казвам и заявявам, че аз съм помак и това е гордо за мен. И не само за мен. Вие казвате всевъзможни неща в тази книга. Честно казано, вие не можете да ми кажете какъв съм. Аз мога да се самоопределя. Аз не мога да ви кажа. Не мога да ви кажа и не мога да ви насиля да бъдете. Но мога да ви кажа... Може ли да довърши изречението все пак? Но мога да ви кажа, че нормална държава не би позволила, който и да бил той, да разделя българската нация на някакви регионални групи и да ги противопоставя. Сега, вижте, говорим за обединение. Какво обединение? Вие сте поредния, който иска да създаде някаква нова нация в България. Европа обединена в многообразието. Този принцип ще го вкара. Как клише? Тогава защо сме в Европейския съюз? Обединена в многообразието не означава, че всеки може да си прави експеримент. Не сме ли многообразие в България? Многообразие на реално съществуваща, а вие не признавате и Конституцията. Не сме единна нация. Сбор от етноси сме. Това е правило. Етноси има. Да, има турци, евреи, арменци, цигани. Няма помаци. Отричате ли, че няма помаци? Така наречените помаци, те са българи мюсюлмани. Питам ви, момент... Вижте. Не, чакайте сега. Да го попитам. Момент, да го попитам. Исторически не много запознат с нещата. Вие знаете ли кой е Ванчо Михайлов? Аз ли? Да. Познавате ли неговия род? На Ванчо Михайлов. Неговите наследници. Питам. Вие сте помаци наследници? Да. Да, и кажете ми да ви... Правнучката на Ванчо Михайлов не е първа братовчет. Аз разделям нацията. Съжалявам да ви го кажа. Обаче като обясните кои са македонците и аристократи на македонците, тогава ще дойде да обяснявате на нас. Правнучката на Ванчо Михайлов е първа братовчетка. За какви разделя на нация говорим този човек? Няма такива неща. И неговата съпруга нямат деца. Говорим за неговия род. От рода на Иван Михайлов няма живи хора. Неговия брат и баща са убити 27 година от сръбската власт. Неговата племеница... Ама вижте, аз го познавам и него лично и тях. Така че вие ми говорите глупости. Но искам да влезем в нещо сериозно. Господин Молов твърди в този доклад, който буквално е една клевета срещу България. Това е доклад на Европейския съюз помага. Той същото. Ефрем Молов го е подписал. Точно така, Ефрем Молов го е подписал. Той твърди, че 100 години, мога да ви го цитирам, срещу това население има геноцид.
Само, че и тези хора били ограничавани да не вземат служебни длъжности, отнемали им имотите и така. Добре, мога ли да довърша? Как ще довърши, като говорите неистини? Ето, защо е геноцид? Питате ли ме защо е геноцид? Питам ви, да. От 1881 година, 1881, 1896, 1912 и 13. Това срещу помаците какво е? 12 и 13 година. Кой не колеш? Кой не колеш? Ние ли разделяме нацията? Вие говорите в момента. Какво говорим? Има Наистина към финал. Ще от 12 и 13 година. Точно настоящето е това. Партията ще обедини България. Това е новия модел на България. Вижте сега, обединение чрез разделение. Какво разделение? Господина твърди... Кога се учредявате? В рамките на тези 2 седмици, както съобщихме, ще направим учредяването. Така че тази партия ще е факт. И финал. Значи, вижте, не може да се твърди, че има геноцид. Това население, самия Митхат Паша, който според него също е помак, казва, в 1878 година в България има 1 милион мюсюлмани, които са етнически българи. Това са наследници на старите българи и говорят български. Има нещо простичко. Само нещо простичко. С Ботев. Ботев говорим. Ботев 1875 година казва: аз признавам великия Ботев и го уважавам. И той казва така: народонаселението е от българи, помаци и власти. И аз си четете какво е писал Ботев, не ми заминавате, че няма помаци и така нататък. Нека да довърши само с едно изречение. Това не е история. Проблема е прост. Това е поредният опит на една група хора, които искат да изкарат едни пари, за да разделят нацията. Сега, такива неща не стават за нас. Проблема, знаете ли какъв е? Проблема е, че 20 хора кои са. Аз ще ви кажа. Той, господина, твърди, че хората били дискриминирани. Един от основателите на това движение Европейски съд помак е Васил Войнов, който беше замминистър по времето на ДПС на социалната криза. Момент, знаете ли защо го свалиха? Ще продължим темата. 8 години е бил в областната управа. Искам да ви попитам, вие като директор на техникума по обществено хранене, уволнихте ли 4 жени, учителки, които са християнки? Питам ви. Оле, какви глупости говори? Финал на този разговор, това е много интересен. Разделяме.